Планина от сняг застрашава живеещите по булевард Гоце Делчев в Русе в района на Вилна зона. Опасността може да дойде, ако снежната маса започне да се топи. Притесняват се съвсем основателно жителите в местността. Опасенията им са още по-реални и предвид това, че преди се е случвало районът да потъне във вода. За да се избегне евентуално наводнение, хората предлагат снегът да се събере и изхвърли оттам на подходящи места. Още повече, че в последната седмица на февруари се очаква рязко покачване на температурите и бързо топене. Много интересно, какво ще стане, ако земята се топи? Те са огромните камари сняг. Какво ще стане едно наводнение? Огромно. Огромно наводнение. Друг път случвало ли се? Случвало се. Комшията е той да каже, тука, той 23 години живее тук, пък аз откак се помня, дънчика на всеки божи ден съм тук. Той нещо, като се стопи, става невъобразим ужас. Трябва да се махне, за да може... Дакъде те сега? Тук не може да остане този сняг тук. Утре от другия той като се стопи надолу, деца долу, дето къде живее долу в ниското, тук стане наводнение колкото искат. И той би трябвало да се изхвърля този сняг. А снега е толкова много, че не може дори постепенно, то няма как да стане. Той не може да се стопи. Аз съм имал пред мене, аз е там, сега излязах оттатък. Дето снега е там до мене, пряспата, при мене постепенно се стопеше. Вътре беше басейн. И тук е същата работа. Сега то сняг няма къде да отиде. Трябва да се изходи от тук. Трябва да се извози. Трябва да се изводи и да се махне от тук. Той не може да стои тук то сняг. Това гледай колко, зато е камара голяма. В града положението също не е розово. Навсякъде по улиците след почистването са струпани огромни камари сняг. Проблемът е, че при едно усилено топене ще потекат реки, без да се знае какво е състоянието на шахтите и дали ще успеят да поемат такива количества вода. Като обикаляхме града, прави впечатление и че част от платените паркинги все още не са почистени добре, въпреки уверението на кмета Пламен Стоилов, че снегът е разринат. Най-вероятно това е и причината да няма служител на общината, който да таксува шофьорите.